какво беше казал Жюл Верн, ще дойде време на науката, ще изпревари фантастиката. Нали, дойде ли това време? Трябва да гледаш не къде е шайбата, ами къде отива шайбата. В момента сме на такъв етап, че шайбата се телепортира. 2017 за първ път имаше над 1 милион продажби на електромобили глобално. ChatGPT 1 милион потребители в рамките на дни. А една технология става могъща, когато я дадеш в ръцете на хората. Метавселената наблюдавам, няма потребители. Докато изкуственият интелект мина 100 милиона. Една технология, като мине 100 милиона потребители, означава, че е нещо голямо. Механика, електричество, интернет, изкуствен интелект и може би някъде доста по-напред в бъдещето ще бъдат и космическите технологии. Но най-важното нещо е ли ще прогресира една технология или не, какво мислят хората. И за всяка технология, какво мислят хората и носи ли им стойност, са двете определящи неща. Ние в Европейския съюз затваряме всички въглищни централи. Нали, за атомната енергия все още не знам дали има някакво консолидирано решение. Супер! Откъде ще дойде този ток за всичките електромобили? Ако се задълбаш ниво енергетика, енергийни пакети, всички говорят умни енергийни мрежи и безжичен пренос на електричество. И в средносрочен план изкуственият интелект ще бъде копилот на хората. Изкуственият интелект трудно ще ти помогне в живота, ако не си намерил страстта си, и обратното. Трудно ще те измести, ако си намерил страстта си. Лесните пари са винаги на мода. Това е закон. Блокчейн и криптовалутите изобщо не са само бързите печалби. Идеята е прекрасна, реализацията е нещо тотално различно. Какво става, ако портфела на Сатоши се размърда в един момент? Отговор няма. Да. Много голяма ножица виждам между идеята на криптовалутите и това, което е в момента. Колко процента от моите хора между 18 и 30 гласуват? 15%. Колко процента от моите хора между 18 и 30, които не са много в България, не работят и не учат? 170 хиляди. Но между същата тенденция има и в Европа една незаинтересованост. Тук по-конспиративните от зрителите ще кажат, ама нали, тук е именно ролята на TikTok, той те вкара в един дигитален свят и ти изпитваш незаинтересованост в нормалния свят. Аз не изпадам в крайности, но между другото има една частичка истина в има, нали? Да, определено.